Понякога най-обикновената идея може да допринесе за иновация. Вземете, например, лист хартия и го навийте във формата на тръба и леко издухайте въздух в него. През това време топлината от дъха ви се предава през хартията към ръката ви. Това е принципът и на Лозни. Лозни RVX от Mitsubishi Electric. Тези високоефективни вентилационни системи с възстановяване на енергия подобряват комфорта и качеството на въздуха в помещенията, като същевременно намаляват натоварването на вашата климатична система. В вентилационни системи Лозни ефективността е подобрена поради системата, която обменя топлина между входящия пресен въздух и изходящия отработен въздух, като същевременно предотвратява директен контакт между двата въздушни потока. В допълнение към топлообмена, мембраната на системата е проектирана, така че да позволява на водните молекули да преминават през нея, като същевременно предотвратява по-големите замърсяващи молекули. Резултатът – топлинната енергия и влагата се пренасят с оптимална ефективност, без да навлизат външни замърсители във вътрешното пространство. Вентилационните системи с възстановяване на енергия Лозни от Mitsubishi Electric са енергийно ефективно решение, като същевременно създават комфортна вътрешна среда. Научете повече на clima.com.com.